Здравейте хора, добре дошли в това видео, в което ще играем Brawl Stars в моят чисто нов канал, за който може да се абонирате. И това по принцип продължавам поредица, която е трета част от The Gamer God 10. Ако не сте се абонирали за този канал, абонирайте се. Както и за Vicky's Bite Sized Adventures, който току-що направих. Също така, да ви обясня, ние започнахме видеа, в които играя с Мортис и му събирам за скина, който е на пиратския. И сега ще отворим този мега пик. Надяваме се нещо хубаво да ни се падне. Добре, 98 блинк. Епик от първия път. Също така, приятели, играя, само да знаете, от втория си профил, не първия, който е най-добър. Митик. Дали ще ни се падне нещо, хора? Лайквайте видеото, за да ни се падне нещо. Моля те, Митик, дай ми нещо. Не, гаджета на Емс. Епик пак. Брейкъв късмет. Приятели, сега ако не ми се падне нищо, което може би ще стане, ще бъде кошмар. Не, нищо. Явно нищо. Епик. Добре, моля те, дай ми поне блинк. Само тези пари. Окей, остават ни 2 звезди. Моля те, дай ми последно. Хора, лайквайте видеото, за да не се падне нещо в това видео. Последният ни шанс. Не. Както и да е. Да, хора, ние сме в новият сезон на Brawl Stars, което е супер. И съм събирал за съвсем лек анбоксинг, в който край ще спечелим скинът на Мортис. Сега да видим нещо ново тук. Да. Добре. Сега да видим тук. Да, новия сезон е тук. Сега, първо не е нещо вау анбоксинга, ще е супер малък. Първо да се отворим тези XP Doublers. Заби ми. Много ми е слаб интернета. И сега имаме няколко неща тук в Brawl Pass да вземем. Сега ще отворим първо стар дроповете. Не, ще ги отворим по-далеко. Приятели, аз събирам също така за Макс, както видяхте. Защото сега събирам за Митик и пишете долу в коментарите според вас за кой да събирам. Аз мисля, че е Макс. Макар, че и Джин е добър. Но за сега се оставам на Макс. Пишете долу в коментарите за кой да събера. Нищо. Хора, явно не сте натискали лайк батъна, защото нищо не ни се падна. Добре, освен сега скинът на Мортис. Приятели, сега вече официално имаме скинът на Мортис. Тук между другото забравихме да му отключим тези точки. Ето го, който е брутален този скин. И лайквайте това видео, хора. За този скин съм забирал цял живот, откакто имам това. Също влезте в това нашия клан, както виждате е доста добър. Ето ми го втория профил. Да. Сега ще играем една игра с Мортис и после ще играем на
Ах, The voices in the air, leaving the ones that never cared, picking the pieces up and building to the sky. My какво? patience is waning, Къде ми е Unleashed? it's entertaining. My patience Приятели, пишете долу в коментарите къде е това. Бъгнала ли ми е играта, бе? Ами, явно няма да играем на Unleashed. Окей, с Мортис ще го пробваме на това баскетбол, който ми е много любим, между другото. Хора, пишете долу в коментарите също този или стария апдейт ви харесваше повече. Ето е ръд. I'll smile, know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down. Окей. And all through the night. Тая игра май ще я загубим, защото те имат ръд. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Моля те, Стюп, направи нещо. Браво. Now we're the right time. Не! Това как не влезе? Как бе? Айде бе. Той е ръд, не знам, обаче мисля, че е явно много добър, защото днес по-рано изиграх една игра и той беше такова. Играеше пак, имаше ръд. И то противниковия отбор, винаги. Never see what's hiding now, hiding out deep down. I know I've heard that you feel so. Only way to make friends. Гадост. Поне ги водим. Трябва ни само една точка. Окей, сега. Върне. Не! Това беше на косъм. Гадост. Добре, трябва да задържим. Да ги задържим да ни вкарат отдалече. Ей! Бихме. Хвърляй! Хайде, бе. Ми да, беше забавна тази игра. Хора, радвам се, че върнаха баскетбола. Просто е толкова приятно. Но не се радвам, че не мога да играя на Unleashed. Защо? Кажете ми защо? Не, всъщност не е заради това. Защо? Защо? Окей, ще ми този. Така. Не. Окей, ще играем пак с Мортис на Hot Zone. Започваме тази игра. Между другото, хора, малко е странна новата музика на Brawl Stars. Не ме кефи. Вече я превърнаха в сякаш по-такава нормална. Между другото, не знам защо всеки път пускам емоджи лошо, сърдито или нещо такова. Айде бе, защо не ми се задейства гаджета? Аре бе, тъп код.
Моля ти, чакайте. Стори ми се, че имат... не я губим. Стори ми се, че имат 2 сърджа. Не ми беше забавно да губя. Хора, нови апдейт обаче, мен не знам. Само чуйте песента. Да, напомням на Brawl Stars, обаче може и да не се досетиш, че това е песен от Brawl Stars. Както предишните песни, които според мен бяха по-хубави. Хора, много искам да спечеля Спайк. Той Мортис ще го е такова. И трябва да... Не. Ще да го бия, ако не си беше пуснал това. Абе, как се наричаше? Hypercharger. Аре бе. Значи, искам после да видим колко живот е направил. Колко демидж е взел от нашите съотборници. Айде бе! Не, хора, май, не знам, аз ли съм се... Гледайте! Ем се направя повече демидж от мен. Моля. Не, това не е нормално. Окей, хора, предсказвам ви, тази игра може би няма да се развие толкова добре. Защо с тези играчи играят тук? Как изобщо изрумват тези играчи? Явно ще провърви добре. Всъщност, да. Би трябвало да провърви добре, защото той Мико, сега аз видях, че той е Мико всъщност. Аз се обърках, че не знам кой се помислил, обаче това, те са по-слаби, като цяло. Ей, сега идвам да ви отпукам. Спокойно, ще дойде. Айде бе! Не, аз спокойно, бием. Лари... този си е написал името на Лари Лаури. И май е българин. И той е стар плеер, нали? Аз съм на... What? Абе хора, аз кога ги направих повече живот от тях? Демидж. Абе това Unleashed, защо не мога да го играя? Моля ви, приятели, пишете в коментарите защо не мога да играя на Unleashed. Също, приятели, долу в
в това описанието ще има линк към моят Viber футболен канал. Ако се интересувате, можете да го джойнете. Ако се интересувате от футболни новини, футболни така видеа, едитове. Окей, това ще бъде трудна игра, защото сте се... Брейв, Дайнамайт ги опука. Абе, аз ако си пусна и така пауъра, той ще мине ли от другата страна? Сега Франк, казвам ви. Сега Франк пак е тук. Казвам ви. Умря. Мале хора, тая игра обаче мисля, че ги опукваме. Май е най-добрата ни до сега. Не като игра, ами като демидж, който сме взели. Беше ми добавно. 43 000 живота. Казах ви, изпълнихме си квеста, който искам. И сега стар дроп. Епик. Има шанс? Не, няма шанс. Какво ви говоря? То супер сил направиха толкова тъпа Brawl Stars, че тук само ходим, играем. Ще спечеля ли нещо? След събира и тук един месец за амбър. За някой легендари с кредитове. Стар дропове може ли да спечели някой играч? Не. Само някоя стотинка. Ето много го обичам. Чакайте малко. Много обичам в стената да бия. Тоест без да помръдвам да цепя. Осъзнавате, схващате ли какво имам предвид? Няма как да ме отговорите, ама както да. Добре, тук ще кемпим. Приятели, споделете, моля ви, канала и това видео, за да съберем повече абонати по-бързо, защото на 200, на 100 абоната може би, а ако все пак се развиваме добре, може и по-рано да го направим. Какво стана? Абе, защо не си пуснах това? Да, може би на 100 абоната, ако се справяме пак добре и гледанията, ще направя на братовчет си Алекс, който е всъщност притежателя на канала The Gamer God 10, ако го знаете, за който ви говорих. Ще направя видео, в което ще го пранквам. Не, той ще ми скочи. Арабе. Не, но той Едгар ме е страх обаче. It starts with one. I don't know why. It doesn't even matter how hard you Хора, казвам ви, ще го предаде. Сигурно. Ей, сега като ме вземе Макс живот, ще ме предаде. Надявам се обаче да не стане. Ама все пак имам опит. Не знам как се случват нещата.
Майко, този Леон ме опука. Да кажем, че ми беше забавно. Приятели, качваме Мортис на 18 ранг. И това видео приключва. Следващото видео ще направим още 2, може би, в които ще го кача до 20 ранг. И той ще ми е за първи път в акаунта ми ще има Мортис на 20 ранг. Също така, приятели, смятам да почна да правя giveaway. Ще почна да правя giveaway, когато съберем повече абонати, като например 2-3 хиляди. Не, тая игра не беше забавна. Защото изгубих една купа. Хора, ще се стегнем, трябва да се стегнем. Лайкайте това видео, за да съберем, за да го направим Мортис на 20 ранг. Ей, тая игра трябва да я спечелим сега. Тук долу кой е? Май Едгар. Май хора, аз мятам да кемпим и да се крием. Да останем, ако останем на дуо, т.е. останем на шоудаун, нали, когато са двама, ще е супер. О, той ако е сега ми дойде тук, няма да дойде. Моля те, моля ви, убивайте се. О! Колт уби Бул, или Бул уби уби Колт. Окей, шоудаун. Добре, приятели, направихме го. 20 ранг, 18. Ето го, 18 тир. Вече са тири, не рангове. Ами, приятели, това беше от мен за днес. Абонирайте се, харесайте видеото. А от мен, чао!